Привет! Здравейте! Радвам се, че имам възможността да си говорим. Тук сме на втората лаборатория за жени лидери и вие бяхте в панела за трансформация на общността, бъдещето на общността, в която живеем и ролята ни като жени. На какво по-конкретно беше посветен този панел? Ами, говорихме много за всъщност ролята на всеки от нас, как може да повлияе и да промени, защото не най-важната промяна я правиш през себе си. Не. Тоест не идеята, че не стоим и чакаме някой друг да оправи нещата, ами всеки със своите усилия, възможности в своята среда или пък изкачайки извън нея, какво може да промени, нали? За някои хора това минава през лична промяна, други вече са преминали и е много по-лесно да започнат да променят и около себе си. Тук беше добавено и това, че жените, които имат много по-голяма гъвкавост, адаптивност, интуиция, т.е. техните такива чисто женски умения, как ги прилагат, за да се случи промяната. Припомнихме си, че някакси не трябва хората да са настроени, че бе, нищо не може да се промени, нищо не зависи от мен. Напротив, това с което започнах, всеки може да е част от промяната, която иска, нали, или поне според мен това е моето послание, трябва да опиташ да го направиш. Дали този формат успява в последствие да пренесе тази идея към останалите членове на обществото, които все още чакат някой да им донесе промяната? Има ли реално преливане на идеи и на мотивация? Ами, не знам, може би аз съм в добра роля, защото работейки за медия, възможността през медията, нали, медията може да разказва истории, да покаже примери, да покаже проблеми, нали, и това да подтиква хората да направят промяната. Едното от полезните неща, които много се говори, много хора го осъзнават, беше това, което всеки може да направи, да отиде и да учи, т.е. или по някакъв начин да влезе в сферата на образованието, да разкаже историите си, примера си, опита, провалите си, да учи. Имаше страхотна презентация на едно момиче, което е стана учител заедно в час. Тоест, аз също вярвам, че е много важно да започнем да се мъчим да правим промяна през децата и през училище и през студентите, за да може след това да рефлектира и в обществото. За финал, много кратко, някакво послание към хората, които искат също да бъдат част от промяната? Ами, моето послание беше да бъдат себе си, т.е. някакси да са уверени с това, което са открили, че им харесва да правят. Ако не са го открили, по-скоро да го търсят, но да не се влияят от това, което семейството, средата, колеги, приятели, някой се опитва да им наложи, че ти трябва да правиш това, а не другото, защото то примерно не е престижно, не е за теб или това. Трябва да правиш това, което на теб ти харесва да правиш, независимо какво е то. Може да си супер добър и готин сервитьор, може да си менеджер, може да си учител, но да си намериш мястото и да си себе си. Това беше посланието. Не е лесно ден. Много благодаря за споделените хубави думи. Моля.